Здравейте! Понякога хората ме питат, добре сега, като беше там в джунглата при истинските шамани, могат ли те да правят чудеса, да четат мисли, да виждат бъдещето, а, да лекуват хората, нали, с истински чудеса, както в библейските времена. И тези сили, които, свръхестествени сили, които ги имат, по рождение ли им са, по наследство ли се предават, придобиват ли ги. И понеже трябва да отговаря много пъти на един и същи въпрос и понеже трябва толкова други неща да се обяснят покрай отговорите, реших да направя едно видео в отговор на тези въпроси. Така, първо, могат ли да четат мисли? Всъщност ние обикновено мислим на български, те български не знаят, плюс това техния роден език, поне при шипилоплемето, с което аз общувах, техния език е доста елементарен и няма как да се направи така телепатичен превод точно на вашите мисли, понеже много от понятията ще отсъстват в техния език и ще отсъстват в тяхното понятие въобще за живота. Доста неща от нашето милзение пред тях отсъстват, така че да се четат мисли едно към едно, мисля, че е нереалистично да се очаква, но това, което всъщност те могат, говоря за наистина опитни и автентични шамани, не всички са такива. Това, което един опитен шаман може да види в каква енергия се намира човека, с който работи, да се направи някакво заключение за това какви емоции изпитва или какви усещания, може би и до известна степен за какво си мисли. Може би темата понякога да се открадне. Така, могат ли да виждат бъдещето? Всъщност, доколкото разбирам, точното предсказане на бъдещето е едно доста така високо ниво, дори за шаманите, които знаят добре как да работят с финните енергии. Така че това е само за напреднали. Освен това, това е един отклон от знанието, който, доколкото разбирам, е съществувал, но в момента, поне сред тези полудиви племена, с които ние имаме контакт, в момента това знание е почти напълно или може би напълно изгубено. Което не означава, че човек не може да вижда бъдещето с айласка, дори без да има обучението на шаман, но просто е много трудно. Защото когато ние преминем, обикновеният човек премине в другите измерения, това е такъв страшен поток, такава страшна лавина от информация, че ние просто не знаем от кой времеви период идва, и когато пък идва и от други измерения, нещата придобиват още по-сложен характер и всъщност тази информация идва и под формата на символи. И самото четене на тези символи пък вече изисква едно високо ниво на познаване на работата с финни енергии и в заключение на всички тези сложни неща, които току-що казах, да се види всъщност бъдещето изобщо не е лесна работа, но е съвсем възможно. И ние в България си имахме един шаман от много високо ниво, Баба Ванга. За съжаление, ни дадохме нужната почет при живе, а и все още като народ ние почитаме достатъчно. Даже и в Русия, например, я почитат повече в наши дни и я тачат много повече. В България нито е призната за светица, нито пък е отделено почетно място в учебниците по история, въпреки че аз мисля, че тя може заедно с Дънов и други спокойно да бъде считана за една от най-великите личности на България, защото задачата е да обърне към пътя към доброто и към светлината обикновените хора. Изобщо не
лесна при нейните условия, особено по времето на комунизма. Аз лично и се възхищавам. Тя просто целият си живот е прекарала може би от 5 до 7 дни в седмицата, от тъмно до тъмно да помага на хората и да ги напътства към доброто и към духовното. Но, за съжаление, са единици тези в България, които отдават нужната почет. Но да се върна към изначалния въпрос, да могат ли шипило-шаманите да правят чудеса и да излекуват хората като по чудо? Има доста случаи, когато не лечим и за химическата медицина, ако мога да нарека така, болести биват излекувани с една или повече церемонии. И това със сигурност може да попадне в графата на библейски чудеса. Друг път пък, в други случаи пък болестите могат да отнемат дори няколко стотин церемонии, докато бъдат излекувани. Всъщност това зависи от това колко е първо сериозен проблема и второ самия пациент, доколко той е готов и доколко има желание да се освободи от финните астрални дисбаланси на енергия, които са причина за болестта. Обикновено това са отрицателни, ненужни емоции, гняв, завист, алчност, себичност и така нататък. Да се изкоренят такива неща не е лесно, но все пак някои хора го правят. Така че чудеса стават, да, възможни са, не много често, но няма гаранцията, че това ще се случи на всеки. И след това последния въпрос, тези свръхестествени сили на шаманите, как ги придобиват по-точно? По наследство, по чудо или чрез практика? Всъщност, отговор е, че няма никакво чудо. Всички ние, които сме родени като хора, ние имаме тази възможност да развиваме духовното си зрение. Това е нещо, което ни принадлежи по рождение. Това право си го има всеки от нас. Проблема е, че много от нас нямат желание да работят върху развиването на тези си умения. Или пък или по-често просто са така хипнотизирани от това да гледат телевизия и филми пълни с насилие и извращение, че те просто биват вкарвани на сила в една реалност, към която ни принадлежат, и в тази реалност мозъка им бива промит. Просто им е внушено, че това са някакви глупости и така, въпреки че има много многобройни доказателства, че хората могат да развият тези си свръхестествени способности, повечето от нас нямат никакъв интерес към това. Един съвсем прост пример в потвърждение на това, че всеки може да развива свръхестествените си способности. Например, лекуване чрез биоенергия, или в България така наречените екстрасенси, хора, които с специални вълни чрез своите ръце могат да лекуват болни, като например известната джуна. За този тип лечение говоря. Всъщност абсолютно всеки без изключение може да се научи до известна степен, нали, не всеки музикант е виртуоз, до известна степен с помощта на рейки. Експериментът е много прост. Трябва да получите първо ниво посвещение на рейки и в продължение на един месец, всеки ден без изключение, поне един или два часа да наблюдавате енергиите, които се движат чрез вашите длани, докато се опитвате да лекувате себе си или
някои ваши познати. Не е нужно да правите никакви усилия, енергията вече си работи. Единственото, което вие трябва да направите, е да се научите да я усещате, да я виждате. И след един месец само опити за наблюдение на тази енергия, със сигурност всеки, който е опитал, е стигнал до някъде. И въпреки, че не всеки след като получи рейки, особено първо ниво, може да лекува като джуна, все пак това е нещо много полезно в всекидневния живот и го препоръчвам на всеки, но аз не поддържам комерциалните реки центрове, където се опитват да вземат на хората някакви космически цени. Би трябвало реки да се получи безплатно. Това е лично моето убеждение. Не знам дали в България има хора, които го прилагат безплатно. Да се надявам, че има такива. Тук мисля, че е време да се върнем малко в историята и да видим как всъщност се е получило така, че тези свръхестествени възможности уж към всеки от нас ги има, пък някакси хората не знаят за това. В древността, когато са били разпространени така наречените езически религии, тогава все още хората са имали някакви останки от това много древно и много възвишено знание, останало на Земята от предишните цивилизации, които са били много по-развити от нас. Знам, че това е едно така смело твърдение и по-късно в видеото ще се върна на това твърдение, за да се обоснува. Но тези всъщност езичниците изобщо не са били хората, които ние си мислим, че са, защото информацията в учебниците по история е всъщност гледната точка на римляните, които са описали езичниците като някакви такива полухора, полуживотни. Това е било част от тяхната пропаганда, защото това са били техните врагове. И е добре да представиш врага си в възможно най-лоша светлина, че дори да поизлъжиш, за да можеш да вдъхновиш народа си за жестоки войни и съответно да ги избиеш тези езичници. Всъщност хората в това време все още са имали тогавашните лечители, гадатели и така нататък са все още поддържали доста силна връзка с другите измерения и много хора все още са били добре запознати с тази способност да се пътува в други измерения и да се носи полезна информация оттам. Но с унищожаване на тези древни ритуали, обичаи и религии и така нататък се загубва много от това ценно знание. След това през средновековието се нанася друг тежък удар на това малко останало знание от миналите развити цивилизации и това е бил от една страна, разбира се, църквата, която е спъвала човешкия прогрес и стремежа към истинско знание. И също така по време на средновековния лов на вещици, когато в Европа биват изгорени нещо от порядъка на 60 000 души, не само изгорени, екзекутирани по какви ли не зверски начини. Наистина, някои от тях са били вещици и са
вредили на хората с своите умения да манипулират финната енергия. Не са ползвали тези умения по правилен начин, но наред с вещиците са били изтребени всички хора, не всички, но почти всички от хората, които са имали знание за лекуването с билки, пътуването в други измерения или друго знание останало от древните развити цивилизации. И този средновековен лов на вещици въобще не е спрял. В наши дни той е придобил най-различни форми, като например War on Drugs, войната на наркотиците. Аз не казвам, че всички наркотици са нещо хубаво, но за съжаление в списъка на наркотичните вещества фигурират и доста субстанции, които въобще не са вредни. И не само това, е научно доказано, че не са вредни. И въпреки това те са забранени за употреба, само защото имат ефект на съзнанието. Имат ефект върху човешкото съзнание. Как става този фокус, че да се влияе на човешкото съзнание чрез пътуване в други измерения е вредно, аз не знам. Тези закони със сигурност не са гласувани от истински хора, а са просто поставени, за да защитават нечии интереси, да не се впускам в политика тук. Но все пак може да се отбележи какви са тези интереси. Главната задача е да се държи раята, нали, обикновените хора да се държат в невежество, защото ако те започнат да придобиват знания за истинската си духовна същност, част от това знание е, че те са свободни. Свободата принадлежи по право на човешкия индивид. От само себе си се подразбира, че когато човек е роден, той поне има право да притежава поне собственото си тяло, ако не е малка част от природата около себе си, за да се изхранва, но дори тези му права в наши дни са отнети. Например, ние сме хора, но на нас ни е забранено да ползваме, например, субстанции, съдържащи DMT. Тук имам в предвид айласка. Въпреки че това не вреди нито на нас, нито на околните, не вреди на ничие здраве, също така и не вреди по някакъв начин на обществото. Не само, че не вреди, ами е много полезно на обществото. Но въпреки това явно кукловодите на нашата цивилизация, хората, които управляват правителствата всъщност, предпочитат да ни държат в невидение, в невежество, защото така е по-лесно да ни управляват. А когато говоря за кукловодите, това са наистина малка група от хора, които управляват света. Те не са точно президенти и държавни глави, защото предпочитат да стоят в сянка. Нека президентите да обират гнева на масите, когато нещата не вървят на добре. Всъщност ние българите от доста години на така наречена демокрация, вече тук дори децата знаят, че демокрация, но всъщност мафията управлява и България, и света. Но, за съжаление, в Западна Европа, в Америка, все още обикновените хора не са прозрели тази висша истина и много от тях наистина си мислят, че има някаква демокрация или нещо такова. Но сега с тази изфабрикувана финансова криза, един ден, когато съмнат гладни,
Може би те ще достигнат до мъдрото велико заключение, че всъщност света бива управляван от кукловоди зад кулисите. Защо включвам това тук? Защото именно за тези кукловоди е изключително важно да ни държат в невежество. И нека да дам един много важен пример, който пък ще ни върне на изначалния въпрос, на който отговарям в това видео. Става дума за това, че с течение на годините са натрупани безброй много хиляди случаи, то доста добре документирани, научно документирани за случаи, доказващи прераждането, а също така и случаи на хора, които са изпаднали в клинична смърт и са, така да се каже, изскочили от тялото си и след това са се върнали и ни разказват какво има там в отвъдното. И двете групи преживявания, и тези, които доказват прераждането, и тези, които са на случай на напускане на тялото, има наистина хиляди и хиляди от тях, които са абсолютно научно документирани с всичките доказателства. Например, хората, които са излизали извън тялото си, описат какво са видели и така нататък. Неща, които наистина след това хората проверяват и установяват, че нямало как по друг начин да добият тази информация и следователно техните сведения са верни. И въпреки огромното число на такива доказателства, които между другото са не само от нашата епоха, но и в миналото, и в историческите хроники имам многобройни такива описани случаи, все пак нито прераждането, нито съществуването на индивидите извън тяхното тяло въобще се счита за научен факт. Би трябвало да се счита за такъв, след като в крайна сметка науката би трябвало да се осланя на конкретните факти и логическите заключения. Но за съжаление науката не винаги се осланя на тези неща, се осланя на тях само когато на кукловодите им е изгодно. И тук време да се върна на изначалната теза, че всъщност тези свръхестествени възможности са рождено право на всеки от нас. И не само, че всеки може, но и един вид трябва. Не, че трябва, но аз бих препоръчал да се заеме с това, да развива тези си способности. И защо бих го препоръчала на абсолютно всеки? По простата причина, че повечето хора живеят на Земята, но пропускат един много важен момент, пропускат един много важен въпрос през целия си живот. Кой съм аз? Те някакси така доста повърхностно се оставят на телевизията и радиото и така нататък да ги сложи в това като стадо, човешко стадо, което по цял ден трябва да работи като роб и горе-долу това е всичко, само за да може да се прехранва. Не всички успяват и да се прехранят добре, след като работят цял живот като роби. И въпреки тези многобройни доказателства, които споменах, че ние сме същества, които не са обвързани с това тяло. Тялото е само като дреха. Всъщност повечето хора прекарват живота си без да разбират кой съм аз и без дори да започнат да си задават този въпрос, без дори да започнат да търсят отговор. А на мен това ми се струва да е един доста съществен пропуск в живота, да живееш цял живот и да не разбереш кой съм аз. Това колкото е смешно, толкова и е тъжно и за съжаление е и напълно вярно. Когато човек започне да търси отговор на този въпрос, той постепенно
а, започва да започва да вижда по-дълбоки слоеви на своето съзнание, на своята личност. И така автоматично той развива своите така наречени свръхестествени способности, които са си всъщност напълно естествени. Думата свръхестествени е малко подвеждаща. И така всъщност всеки от нас може да стане този шаман, магиосник, чудотворец, който ние си представяме, че са някакви свръхсъщества в джунглата. Всички тези удивителни неща, които шаманите могат да правят, са нещо всъщност съвсем естествено. Те просто продължение на години правят упражнения, които им позволяват да научат как се манипулират финни енергии и след това те ги използват, за да поправят дисбаланси в съответното нещо, което искат да поправят. Това може да е заболяване или пък някаква житейска ситуация също така. Така че всеки от нас може да върши чудеса. Изисква се първо искрено желание и второ няколко години сериозна и автентична духовна практика. Да, автентична духовна практика. Всъщност това не е много лесно в наши дни, защото за съжаление повечето така наречени духовни школи вече са станали комерциални и не могат да ни доведат до контакт с това истинско знание, за което аз говоря. Например, то е оцеляло в дивата амазонска джунгла в положение на хиляди години, просто защото тези диви племена са били доста изолирани от пагубното влияние на бялата раса, която е успяла да оплеска доста нещата в Европа и на други места. Но кои са истинските духовни практики? Например, йога, медитация. Това е един много хубав път. Но аз не говоря за днешната така наречена комерциална йога, която се свързва само с някакви физически упражнения. Изначалната йога всъщност е една наука за разбирането на истинското аз и различните физически упражнения са само едно малко стъпало от нея. Една малка съставна част от цялата наука. За съжаление, в България аз знам само за една автентична йога школа и това е клуб Патанджали на Дамян Василев в Пловдив. Може да има и други автентични йога учители, не искам да обидя никого. Просто аз не съм посетила всички йога школи в България, за да препоръчам други, но това е единствената, за която мога да гарантирам. Иначе съм чула за много страшни неща в йога, като например идват някакви хора от Европейска федерация за йога и след двудневен курс издават сертификати на йога учители. Това е толкова всъщност тъжно и страшно, че няма повече на къде. Или пък друг тип са някакви, да речем, гимнастички, които не са направили професионална кариера в каквато е там спортна или художествена гимнастика и понеже са гъвкави, решават да отворят йога школа. А всъщност си нямат и понятие от това за какво дори става дума в йога. Йога означава познание на истинското аз. Поне изначалната йога, както е била традиционно в Индия.
Айласка церемониите, когато са насочени по правилен начин, също могат да бъдат духовна практика. Но тук пак ще ви трябва, поне на повечето от нашите слушатели, ще им трябва някой, който да ги насочва, поне в началото, понеже това не е практика за начинаещи. Тя е за тези, които вече са достигнали някакво ниво на владение на финните енергии. Будизма, ако е истински, разбира се, и най-различни практики от изтока, те, когато са правилно приложени, имат точно това за цел. Да ни научат как да боравим с финни енергии и как на практика да приложим факта, че ние създаваме реалността около себе си със своите мисли. Мисълта е изключително силно нещо. Например, всеки е виждал по телевизията как тези, които са наистина майстори на бойните изкуства, могат да разцепят с десницата си тухли и така нататък. Те постигат това с помощта на психически сили. Именно овладяването на този тип сили помага на човек да надмогне тази телесна концепция и в крайна сметка дори да прозре истинското си аз. Това е един много постепенен процес, изисква се много търпение и упорита работа всеки ден. Някои хора ще започнат да усещат осезаеми резултати в рамките на няколко дни, други в рамките на няколко седмици, а други път в рамките на няколко месеца. Но когато практиката е истинска, тя със сигурност ще даде резултати в съвсем скоро. Учения, които изискват спазването на някакви правила и така нататък и обещават нещо на човек след като умре, не ви съветвам да следвате подобни неща. Те не са нещо истинско от извора. Също така не ви съветвам да следвате учения, които претендират, че са единствената права вяра и никой друг не може да достигне истината освен тях. Или пък хора, които претендират, че са религиозни или така нататък, но на практика живота им няма нищо общо с духовното. И, например, дори Хитлер на времето си не е бил някакъв диктатор, който се е наложил, а хората сами са си го избрали, са гласували за него и са си го избрали, защото той ги е убедил дори и на религиозна основа и на основа на Библията, че така и така и така и какъв е резултата, че ушким религиозен човек, а пък това е пълно лицемерие и това ние мислим, че само в историята, но всъщност и в наши дни всичките тези истории, войни в момента в Сирия и натам, в Египет и всички тези хора, които умират и при най-ужасни условия, пък те май живите са и още по-зле. Всички тези войни също са организирани от хора, които претендират, че са религиозни. Такъв тип, така наречена религиозност, всъщност наистина няма нищо общо с духовната практика. Друг тип учения, които аз не ви съветвам да следвате, е тези, които се опитват да ви привлекат за последовател с различни, така да се каже, заплахи от наказание. Че който не следва това ще ври в ада или така нататък, или пък който напусне тази вяра, го очакват много страшни неща и проклятия и така нататък. Не, това не е истинското нещо, не това е начина към светлината.
И искам да спомня още един вид учение, който не ви съветвам да следвате. Това са случаите, когато виждате, че гурото или съответно учителят или пасторът или какъвто е там не следва това, което проповядва, или пък не е честен човек. Това също е един признак, че е по-добре да се насочите към друго духовно учение, което ще ви даде реални резултати и то съвсем скоро. И така, надявам се това видео да ви е вдъхновило да се запитате кой съм аз всъщност и да се вземете с някаква духовна практика, за да откриете отговора. А също така се надявам и, че новата епоха, за която говорят Ванга, Дънов и много други хора с свръхестествени възможности, ще дойде скоро на нашата планета и в тази нова епоха явно това желание за развитието на вътрешните ни сили ще е най-важното за бъдещата раса на Земята. И понеже това видео е част от поредицата за 2012, пак искам да припомня, че прехода към тази нова епоха ще бъде постепен, най-малко от 20 години, а може би и много повече, може би 40 и 50. И кога ще бъде този преход? Ванга казва, че следващото поколение ще го види, т.е. следващото след нея, това сме ние. Дънов казва, не знам, може да стане след 10, може и след 100 години, но идва съвсем скоро. Той не е упоменал точно година. Барбара Марчиняк, която претендира, че имала телепатична връзка с извънземни от плеядите, казва, че това ще стане през 2012. Джейн Робъртс, която е написала световно известните книги Set Speaks, които тя би трябвало, или поне тя твърди, че са издиктувани от духовен учител, ама наистина духовен, в смисъл той дори няма материално тяло и също така има телепатична връзка с нея. Той също прави предсказания за бъдещето и той казва, че прехода към тази нова епоха ще приключи в 2076. Ще приключи. Майите твърдят, че новата епоха започва през 2012. Пак да направя уточнението, че няма никъде предсказание, че това ще стане точно на 21 декември или че преходът ще бъде в рамките на няколко дни. Точно обратното. Преходите обикновено отнемат много години. И с тези войни, които напоследък пак се разгарят около Сирия, напоследък Сирия е доста в новините. Това е така близо до Иерусалим и това пак дава шанс на библейските предсказания да се сбъднат скоро. А всъщност, когато са питали Ванга как да разберем, че повратните, че страшния съд ще идва, тя казва, гледайте как се развиват политическите събития, когато Иерусалим падне, нещата ще са вече съвсем близо. Така сега е август 2012. Имаме няколко месеца до известната дата на 21 декември. Само може да следим развитието на политическата сцена с войните около Сирия и Иерусалим и кога ще дойде повратния момент. Това ще бъде интересно. Благодаря ви за вниманието. Това е една допълнителна бележка, която би трябвало да добавя, тъй като обещах да се позова на източници, когато споменах за отминалите цивилизации, древните цивилизации, които са били по-развити от нас на Земята и пропуснах да се обоснова.
Всъщност има безброй много доказателства за това. Добрата научна работа в този... Те не е само една, доста са книгите. В това отношение с произведенията на Грахам Хенкък. Не знам дали ги има преведени на български, но например той изследва потъналите градове. Само в Средиземноморието има над 100 потънали градове. И то градове, които са явно построени от цивилизовани хора. И странното тук е, че те са под морското равнище. Това не би трябвало да е така, ако съвременната теория за еволюцията беше верна, тъй като преди около 12 000 години, когато морското ниво се е покачило значително и е заляло значителна част от сушата, тогава според това, което на нас ни преподават в учебниците по история, човек би трябвало да си е бил главата в пещерите с 2 камъка, а не да може да строи въобще, камо ли да говорим да строи градове, и то дори да строи неща, които и ние днес не можем да построим. Всички тези находки на градове, те са не само в Средиземноморието, до Япония също има намерени и документирани и заснимани доста удивителни неща, също така и на други места по цялото земно кълбо. Когато се намери нещо такова, има специална научна организация, ще забравих името, която се грижи за така наречената запазване чистотата на науката. Аз не мога да си помисля за по-неподходящо име на тази организация. Само ще ви кажа с какво се занимава. Когато някой направи някакво откритие, което явно така разклаща нещата, които ни преподават в училище, е явно доказателство за това, че историята не стои така, както на нас ни я преподават и така, както те искат ние да си мислим, а по съвсем друг начин, тогава се взимат мерки тези съответните находки да не поставят начало на някакви по-големи научни изследвания. И ако се стигне до някаква публикация в някакъв местен вестник, да речем, те взимат мерки нещата да се потулят само на местно, на локално ниво и да не стигнат до по-високо равнище. Също така те се грижат за това, когато, например, се стигне до датиране на дадено място и се установи, че то е с хиляди години по-старо, отколкото би трябвало. Такива места биват затваряни и по-нататъчните разкопки или проучвания под водата на тези места се забраняват, тъй като надявам се, че се досещате защо е така. Как процедират с съответните учени, които са направили такива открития? Ако те сами не се досетят, че трябва да спрат да публикуват материали във връзка с дадената находка и така продължат да се опитват да публикуват нещо, те биват много агресивно нападани и публично оплювани с най-безобразни лъжи и най-вече на лична основа. Например, да речем, Джон Смит намерил нещо и то е научно датирано в няколко лаборатории и се оказва, че е намерено място, където преди доказват строежа на градове преди, да речем, 200 000 години. Да, има такива случаи, въпреки че името въобще не беше такова, не си спомням какво беше името.
съответния Джон Смит започва да бъде оплюван с някакви клюки, например, за любовници или някакви съвсем несмислени неща, за да се просто да се затули даденото място и дадената находка и в крайна сметка да не се стигне до едно масово информиране на хората по света, че древната история, която ни се преподава в училищата, съвсем не е верна. Има множество книги и филми по този въпрос. Те са си отлично добре документирани с доказателства, с препратки. Няма нужда да се впускам в такива подробности. Много хора вече са го направили преди мен. Това е само от една страна нещата, които биват потулвани и не стигат бял свят, за да не могат хората да се направят извода, че ние не сме този връх на цивилизацията, който се опитват да ни убедят, че сме. Но има и много други доказателства, които въобще не са под вода, ами са си лесно достъпни и всеизвестни. Както, например, огромни камъни на различни археологически обекти в Близкия изток. Те са наистина, самите им размери са внушителни. И да, в наши дни има опити за това да се създаде впечатлението, че да, ние в момента с нашата техника сме всъщност способни теоретически да построим съоръжения, които биха могли да преместят такива камъни, да не говорим за обработка и така нататък. Но всъщност това са само предположения и те въобще не се затварят така очите за неща, че, например, подобни все още не могат да бъдат построени съоръжения, които биха могли да преместят тези камъни при терен, при реалния терен, в който те се били местени тогава, т.е. мочурища и блата. И дори всичките теории за това как е била построена Хеопсовата пирамида на нас ни се представят като нещо така съвсем достоверно, но всъщност истината е, че те са само едни предположения и догадки. И на нас не се представя, например, като сигурен факт, че еди колко си хиляди и милиони роби със сигурност би трябвало да са се трудили над Хеопсовата пирамида и да са мъкнали нещата с въжета. Ами, нали, със сигурност е било така, как иначе. Той иначе не може, нали? Само, че иначе може, но те не искат да ни кажат как може, тъй като е добре на раята да живее в невежество. Друг така любимият ми пример с сякаш размекнатите камъни, използвани в строежите на инките. Това е едно така много очевидно доказателство. Дори тук ще поместя няколко снимки. Има много филми за тях и много снимки по интернет. Тези стени на инките, които са направени от огромни камъни, които не само, че се съвпадат едни с други с удивителна точност, но и в цепенките между камъните човек не може да наведе дори кърфица, с такава точност са издялани. В момента със сигурност ние не сме нашия така наречен върх на цивилизация, все още не сме достигнали до нивото, на което можем да боравим с такива огромни камъни с такава прецизност. И
И много други неща от древните цивилизации, които все още не можем ние да се справим с тях. Например, известният Абу Симбел в Египет, този храм, който е трябвало да преместят целия храм на ново място, тъй като не забравя точно какви са подробностите, опасността от наводнение или нещо такова. И наистина европейските учени успяват да преместят целия Абу Симбел. Но въпреки, че сме толкова много по-напреднали, все пак се наложило да режат камъните на парчета, за да ги преместят. То не, че нали, ние пак сме можели ушким, обаче така било по-лесно. Добре. И другото, което е още по-смешно, е, че ушким ние сме по-напреднали, обаче като сме го местили, едно време храмът е така бил ориентиран, че при различните равноденствия или такива специални дни, в точно определен час, в точно определено време, лъчът светлина е прониквал точно така през вратата, през съответен отвор и е осветявал специална камера. И едно време са успели така да построят паметника, но нашите учени като по-напреднали така изчислили нещата, че след като преместили всъщност целия храм, това вече не работи, след като ушким би трябвало днес по-добре да изчисляваме тези неща. Нали така, според тях. Всъщност доказателствата за древни археологически находки, които ние днес все още не можем да изработим с нашите си умения, са толкова многобройни, има толкова много книги и филми, за това, че излишно аз тук да се опитвам да представям още доказателства и искам да премина към извода. Много често хората, ако направят дори малко проучване в тази насока, установяват, че наистина едно време е имало хора, които са били поне колкото нас или че може и по-цивилизовани от нас. Но в крайна сметка казват каква е изобщо връзката с това и тези духовни неща, които ти ни предлагаш и това търсене на истинското аз с помощта на еласка и духовни практики. Връзката между древните цивилизации и тези целенасочени усилия в наши дни да се държат обикновените хора в невежество е следната, че ако се започне открито в училищата да се преподава на хората, че имало е древни цивилизации, които са били явно по-напреднали от нас, но ние не знаем много за тях. Ако това стане така общо прието мнение, тогава не могат да спрат тези... ще има огромен интерес към изследване на тези най-древни археологически места и съответно хората активно ще търсят отговор на това как откъде са взимали, например, са черпили енергия и така нататък тези древни цивилизации. Както ние, например, сега използваме нефта. Какво са използвали те? И съответно те много бързо ще намерят отговор на тези въпроси, защото отговорите са доста лесни за откриване в най-древните археологически разкопки, а също така и в древните ведически книги, където си има направо подробни описания на най-различни интересни машини. И то не една и две, дори различни типове такива. И с това дори има подробни описания какви двигатели са използвали, така нататък. Едно изследване в тази насока много бързо ще доведе до изкарване на яви на
нови източници на енергия, които са не само екологично чисти, но също така ще дадат и независимост на хората. Всеки ще може свободно и безплатно да захранва цялата си къща с слънчева и друга енергия. Това изобщо не е в интерес на кукловодите, които искат да ни държат така с хомот на врата, и те успяват да го правят с тази зависимост от нефта. Също така, ако стане общоприето мнение, че древните цивилизации са били по-напреднали от нас, много от хората ще се отнесат с по-голямо уважение към свещените текстове, които са останали от това време, и ще вземат да се вслушат в тях. И какво има в тези свещени текстове? Там се възхвалява един живот в хармония с природата. Това в наши дни не е позволено. Това е в пълен разрез с плана на кукловодите. Вече става явно. Вече това не са теории на конспирациите. Явно е на къде водят стадото. Към войни, към разрушение, към поголовно изтравяне на околната среда, разрушаване на всичко хубаво в природата. Явно това е така посоката, в която тласкат човечеството, поне за сега. И има и редица други неудобни въпроси, които ще възникнат, ако развитите древни цивилизации бъдат общоприети. И за това се полагат така усилия това знание да не бъде обществено достояние, за да можем ние да стоим в невежество за винаги. Само че са си направили сметка без кръчмаря. Тук просто си спомням за една интересна подробност, която пропуснах като доказателство за съществуване на тези по-древни развити цивилизации, са всички тези географски карти, правени преди няколко века. Те са в различни музеи по целия свят, където всички континенти, дори Антарктида, без ледената покривка, са обозначени с дигитална точност, а това със сигурност са доста стари карти, то не е само една. И аз пак искам да завърша това видео на една съвсем положителна нота, като ви припомня, че че има предсказания от почти всички древни цивилизации за това време в бъдещето, което може да се случи в рамките на нашето поколение, когато злото напълно превземе света. Тогава изведнъж нещата ще се обърнат точно в обратно и ще дойде новата човешка раса, която ясно ще осъзнава каква е целта на човешкия живот, и тази цел е духовното извисяване.